Министърът на вътрешните работи на Германия Хорст Зеехофер представи своя на няколко пъти отлаган план за миграцията. Това трябваше да стане още преди месец, но беше отлагано, тъй като канцлерът Ангела Меркел възрази срещу идеята за едностранно връщане на мигранти от германската граница. През последните седмици дори бъдещето на управляващата коалиция беше поставено под въпрос, след като Зеехофер заплаши да подаде оставка като вътрешен министър и партията му Християн-социалния съюз да се отегли от съюза с ХДС, ако не бъде постигнат компромис за миграцията. Целта е връщане обратно на хората, които са вече на границата. Сега трябва да постигнем двустранни споразумения с Италия и Гърция за връщане на мигрантите в тези страни. С Австрия нещата са ясни по отношение на онези, които са подали молби за убежище там. Те ще бъдат върнати там. Вътрешният министър посочи, че трябва да се намери баланса между хуманното отношение към кандидатите за убежище и реалните възможности за прием на чуждестранни граждани. Лайтмотивът на плана е възстановяване на реда и гаранции за хуманно отношение към хората. Нуждаем се от баланс в Германия между готовността да помогнем на нуждаещите се от помощ и действителните възможности за прием на чужденци. Никоя страна на тази планета не може да приеме неограничен брой бежанци. В плана терминът транзитни центрове, където ще бъдат временно настанявани нелегалните мигранти и онези без право на убежище, е заменен с трансферни центрове, тъй като Германската социал-демократическа партия, партньор в голямата коалиция, се обяви против такива центрове от затворен тип. На практика обаче идеята на Зеехофер е точно такава. Германия ще търси споразумения с така наречените безопасни страни на произход на мигрантите, основно в района на Магреб в Африка. Това е друга основна цел, заложена в плана на Зеехофер. Акцентира се също така и на преустройството на Федералната агенция за миграцията и бежанците, която да обработва по-бързо молбите за убежище, за да съкрати времето за отговор. Разбира се, онези мигранти, чието молби бъдат отхвърлени, ще бъдат бързо депортирани.